Добре дошле у най-убавото радио, наше радио Враца. И аз съм най-добрия водещ, Светлин Петров. Мани, че съм най-добрия водещ, и аз съм и най-убавия водещ, и аз съм и така най-можещия водещ. Най-много мога пия, мога пуша, а и най-много мога правя и други работи. Они невестите от Враца ма знаят, ха-ха, нали? Ти си единствен, затова си най-добрия, няма друг такъв простак като тебе. Еш пата. Що приказваш глупости, сега да ме нервираш, ма. Това го не пишеш тук никъде, бе. Не мога я така работа. Сега какво да казвам? Виж как ми скъпа настроението та. Редакторка ли е, каква? Единствен и неповторим Светлин Петров е сега с вас. Аз сега да ви кажа за времето. Първо да почнем от времето. Ние сме като BTV-то, ама само че не е ефир, а зад кадър. Утре у Враца го дават 32 градуса. Мали, они ще излезнат по едни. По организъм ще излезнат цела Враца, еваго. Редакторката, ти кажеш дойдеш облечена, ма. Смини жуп. Мали, я нема доваждам тогава. Дойдеш така, я кара работа, какво правя? Може да има и валежи, гледай как са ми го написали. Валежи и дъждове, то ще стане като сауна. Нема да се диша, може да се потиве. И като казах сега, мали чайче, като казах, сауна, най-убавата сауна, най-добрата сауна е у Враца, е на улица Видинска 15. Там масажистките са уникални, уникално обслужване и как пипат, ако ви кажа направо, и много хубави масажи, едни тайландки са довеле там, не знам тайландки ли са, видинчанки ли са, приличат румънки, могат да са, не знам какви са, ама... Спирай бе, да, ако не те прекъсна, ти ще разкажеш и хепи енда какъв е. Стига! Пата! Малко сценария! Пата, хепи енда! Ма чакай, я казах, че не правят простои там, хората нашка пипат, ма! Даже казах, че ме боли, че ме боли тука кръста доле, викам боли ме кръста доле тука и викам и нощно време, викам ставам и ода до туалетна и пика по 5 пъти и жената само направи така. И вика готов си, вика нема и от тогава не съм ставал, как да го не кажа това? Добре, продължаваме по сценарий, така не е скрита реклама, Виктория Спа. Какво вика? Утре ще ви кажа, я прогнозата за времето, утре ще ви кажа, го дават малко по-ладно, ама пак хубаво време. Така за кафенце 26-27 градуса, може излезнете из центъра, там да идете на принцесата. А на принцесата какво кафе правят? Чекайте да ви кажа. Значи, като седнете утре на принцесата, кажете, че сте дошли от радиото. Стоп! Каква принцеса? Какъв принц? Чакай, ама гледай само, принцесата държи една приятелка и вика, баче, направи ми на мен една рекламка от това радио и я да се почуди. Плащат, че правиме. Ние това си изкарваме парите. Они на мен ми плащат, това, че не дават на вас, мен що ми е зор. Къде? А парите? Парите, они си при мене, те не сте дали на вас за парите. Добре си, ето. Ето! Аз съм си йо дема! Я карай по сега, фотографа, аз ти сме. Я дема да съм си, они ще ми кажат. Вие нали ми давате па и много пари от това радио? Какво ми давате вие, нали ми давате? Как ти даваме, как да не ти даваме? Какво ми давате? Враца те разбра от нас, от нашото радио. От цяла Враца ме разбра. Баго, аз тия 20 лева на излучване, какво да правя? Какво да правя, Принцеси да правя. Мале... Така, идете от принцесата, кажете, че идете от рекламата от радиото. Последно предупреждение, наистина. Я така не мога, аз не мога да кажам ни сценарий, ни такова. Те служили сте ми тук. Не мога аз, не ме нервирай, я че аз стана се разтъпче, нали не ме дават по това, по новините. Добре. Млъкни са. И аз как да работя, бе? Това е риска на професията за тия пари. За тия пари, аз си казах, колко ми плащаш ти? Сакам да ви кажа и нещо важно, те ще седна даже, не мога да си намеря. Сакам да ви кажа и нещо важно, у нашото радио вече имаме томбола. Ще подаряваме телевизоре. 42 инча телевизор може да вземете у нашото радио, ако споделите това излъчва. Ти ли го подаряваш този телевизор? Къде го има това? Това ти ли си го измисляш? Това добре за радиото, аз слушайте ме, аз какво ви вика. Ти ще го купуваш, че ще го подаряваш. Аз ще го купувам.
Вие ще го купите, аз за вашето радио, наше радио Враца, това да правим. Да се правиш каквото си искаш. Ма ти знаеш, че ще стигнем ча до София, с това калуни, като чуят и от София, че подаряват нашия радио Враца. Ти купуваш го от твоята заплата и като се продаде там, раздаде, не знам си какво, си връщи парите. Баро, добре. Значи не подаряваме телевизори, подаряваме по едно пакетче вафли Ная за всички вас. Споделете ефира и аз ще ви... Пълна циция. Айде направи се, чуши се. Те. Нали си свет. Кажете ми, кажете ми. Кажете ми, кала работа с този екип. То не е екип. Они сакат да ловат риба, ама да не фръгат такова закваска. Ало! Всичко е пари! 21 век, криза, инфлация! Какво ми тропа тази стия? Ще ти тропам. Чакам. Как няма да ти тропам? Мале, аз съм подложен на този стрес тук. Яка работа, бе, човек? Така, за телевизора се разбрахме, продължай по сценарий. Ако нямаш какво повече да кажеш, приятел. Добре, а тата потия сега, добре, обясни ми сега тата потия. Как ще наберем аудитория ние, ако не... шефката, и как ще наберем аудитория ние, ако не подариме нещо? Тия хора сакат да им подариме нещо, Добре, подаряваме, но за сметка на какво? За сметка, как за сметка на какво? Трябва да направят нещо, за да получат подарък. Кой подарява е така? Нали ще слушат, ще слушат радиото, ти ще говориш само глупости, ти изхъби целият сценарий, нищо не е в тон. В тон? Това да не е! Облекло да е в тон, леле! Я ти кам, то мъжът ти е ненормален да ти направи това радио. И за какво? За прехидролената ти коса? Я кажи ми, бе! Ти нямаш нюх за бизнес, ти нямаш нюх за нищо. Да, работиш за мен, нали? Работа за тебе, ти за кой работиш? И ка работиш? Мале, това какво предаване ще стане, ако ти кажа да седна да интервюирам ваш шефката, ка е придобила радиото? Мали! Ела кажи колко мъка ти коства това радио, Така, уважаеми слушатели, това беше нашата емисия така за времето от нашия радио Враца. Очаквайте ма другата се... Чакай малко. Бачи! Къде одиш, бе? Платена работа съм, батко, давам. Чуеш ли ме? Специално за Цеци силата. Чули? Чакай, па ще го кажа, оцели малко. Край на записа. Чакай. Колегата не знае къде е. Чакай, бачи, че там ми приказваш. Млъкни, че човека на центъра да усили да го поздравя. И специално за бачи Цеци силата. Айде, с най-големия. Айде, да. Айде. Добре. Вече всичко от белия. Айде, виждаме се другата седмица с хубави новини. Айде.